Брати и сестри, искам да започна с една добре позната история, но за разнообразие, вместо да я цитирам от Библията, нека да видим как я представя филма за Христос. Духът на Господа е на мене, защото ме е избрал да благовестявам на сиромасите. Прати ме да проглася свобода за пленниците и проглеждане за слепите, да пусна на свобода огнетените и да проглася, че е дошло време Бог да спаси народа си. Добри думи. Днес се изпълни и писание, докато го четях. Изпълни се? Но само Месия може да изпълни обещанието. Как ще узнаем? Без друго, вие ще ми кажете: лекарю, изцели себе си. Ще ми кажете: стори в родния си град същото, каквото сме чули, че си сторил в Капернаум. Истина ви казвам, никой пророк не е приет в родината си. С тия думи Исус се разкри като Христос, Божия помазаник, пратен да спаси народа си, но юдеите не го приеха за Месия. Искаха да го хвърлят от хълма, но той мина посред тълпата и си отиде. И слезе в галилейския град Капернаум. Това, което видяхме, е в пълен контраст с двете песни, които изпяхме. Чуйте този глас, евангелски живот има, когато гледаме към Христа. За тези хора, неговите думи хич не са били евангелски и когато са го гледали, са видели някаква угроза за своя живот. Ама защо така се получава, нали? Те са вярващи хора. И ако това е станало с тях, какво ни гарантира, че не може да се случи и с нас? Главният им аргумент за тях е, според това, което чета, нали, вече по-подробно от Евангелието на Лука, 4 глава, 22 стих: и всички му засвидетелстваха, като се удивляваха на благодатните думи, които излизаха от устата му, и казваха: този не е ли синът на Йосиф? Какво всъщност застава между Христос и тях? Ами това, че те го познават, че това е дете, което е израсло пред техните очи. Ама това не може да бъде така. Те имат друга представа за Месия. Ако е бил някъде на друго място, ако те не са проследявали неговия живот, по-лесно е да бъде приет. Това е всъщност основният им аргумент. Детето, което много бързо израсна, да, добро дете, но спасител невъзможно. Това означава, че когато изграждаме представа, дори въз основа на библейски стихове, защото представата, която те имат за Месия, не е така просто тяхно творение. Те са се опитвали да изградят тази представа въз основа на пророческите слова. Но в това изграждане има и нещо от самите тях. Някои казват: може ли от Назарет да излезе нещо добро? Има и други обстоятелства.
той при нас е така. Ако почнат един по един да ни разпитват каква е представата за Бога, ще видите колко различия ще имаме. Той при нас е така. И при тях е било така. И сигурно през всичките векове е било така. И ще бъде така до второто пришествие. Но това, че те имат някои неща, които просто не им влизат в модела на мислене, за тях става много силен аргумент, за да отхвърлят Христос, да не го приемат. И тук това е много показателно. Как може най-голямата пречка за Евангелието да бъде самия човек? Да бъде самата личност. И то с, както обичаме да казваме, с най-искрени подбуди. Защото тези хора не са отишли в синагогата, за да си разговарят. Не. Те са отишли да чуят нещо. Но изведнъж това нещо навлиза в противоречие с изградена представа. Променящата се обстановка, в която живеем, провокира винаги нашето мислене и е хубаво да погледнем така в историята, която Библията ни представя, за да не допускаме техни грешки. Защото, пак казвам, просто акъла ми не го побира. Как е възможно? Христос е до тебе, ти го слушаш директно, нямаш нужда от проповедник, няма нужда някой да ти изнася библейски курс. Той ти говори пряко на твоя матерен език. И ти не искаш да го слушаш? Не всичко може да се обясни с логика. Аз тук не виждам логика. Тук явно навлизам в сфери на тази битка между доброто и злото, между греха и благодатта, които са извън моето мислене и извън тези логични постановки, които всъщност са основата на изграждане на нашето знание. Но когато Христос разговаря с тях, той им казва и следното, 25 до 27 стих чета. Но наистина ви казвам, много вдовици имаше в Израел от дните на Илия, когато се затвори небето за 3 години и 6 месеца и настана голям глад по цялата земя. Но при нито една от тях не беше изпратен Илия, освен при една вдовица от Сарептата Сидонска. Също така имаше много прокажени в Израел във времето на пророк Елисей. Но нито един от тях не бе очистен, освен сириецът Нееман. Още един тъжен факт. Пророк Елисей извършва дейност, която обхваща период около половин век. Това са 50 години. И през тези 50 години, при немалко случаи на болни от проказа хора, там в земите, където той живее, да не се намери ни един да отиде и да го помоли да се излекува от проказата. Въпреки, че през тези 50 години цялото общество е свидетел на поредица чудеса, някои от които разрешават политически проблеми. Спират, примерно, сирийското нашествие. Ето, всичко това наистина е много учудващо. Неприятно учудващо. Затова, мислейки по тези думи, реших малко да се вгледаме в тази история с изцерението на сириецът Нееман. Защо един езичник, един
човек, който ръководи войски, които на практика навлизат в територията на Израел, опустошават, взимат хора за слуги. Така е попаднала и еврейско момиче в неговия двор, взето за слуга, както научаваме. С какво пък толкова той се е проявил? Какви добри дела е направил, ако тръгнем по тая линия на добрите дела, че пък точно той да бъде почетен от пророк Елисей, а други да бъдат подминати. И аз дълбоко в себе си, без да мога да докажа, чувствуя това, мисля, че сигурно е имало сред прокажените в Израел хора далеч по-скромни, далеч по-добродушни от един ръководител на войска, от един генерал, на който целият му живот минава в битки. С какво този човек е спечелил, така да се каже, Божието благоволение и е получил изцерение? Това е моята проповед. Изцереният прокажа. В 4 книга на царете, 5 глава, от 1 до 19 стих е дадена цялата история. Очевидно тя е привлякла вниманието на хората и затова Библията ти отделя цяла глава. За един личен проблем, засягаш здравето на един езичник, да се отдели цяла глава не е малко. А Наеман, военачалникът на сирийския цар, беше човек велик и почитан пред господаря си, понеже чрез него Господ беше избавил Сирия. При това беше силен и храбър, но беше прокажен. Не мога да дам някакъв задълбочен коментар относно това въведение. Защо? Ами това някак си отдръпва завесата, скриваща невидимият свят, и ни разкрива, че Божието провидение не работи само с Израел, работи и с езически народи. Асирийците бяха излезли на чети и бяха довели от земята на Израел една девойка, пленница, която слугуваше на Наемановата жена. Тя каза на господарката си: ако господарят ми беше при пророка, който е в Самария, той би го изцелил от проказата му. Тогава Наеман влезе и съобщи на господаря си: така и така каза девойката, която е от израелската земя. Сирийският цар отговори: стани, иди, ще пратя писмо до Израилевия цар. И така Наеман отиде, като взе в ръката си 10 таланта сребро, 6000 жълтици и 10 дрехи за премяна, и донесе писмото на Израилевия цар, в което се казваше: като пристигне това писмо до тебе, заедно с него пратих до теб слугата си Наеман, за да го изцериш от проказата. Страхотно послание. Вероятно това е бил цар Йорам. Изведнъж някакви подаръци и той да излекува Наеман. А защо сирийският цар, предполагаме, че е Венедат първи, или някой предполага, че може да е втори, спорен е въпросът, не е изчистен, защо той праща такова послание? Отговорът е по-лесен, отколкото очаквате. Ами, ние винаги работим с някакви предварителни модели. Той като разбира, че имало някакъв много известен пророк, дето лекувал прокажени, ами той не може да е някъде другото, той трябва да е най-близко до царя. И затова направо се обръща към царя. Така на времето Брежнев се обърна към Тодор Живков и поспешно посетиха Петричката Врачка. След това ходиха при Динков и така нататък. Спомняте си, нали? Така. Ами същата история.
Само че изненада. Царят изобщо не се интересува от този пророк. И сега на модела отговаря с модел на мислене. Не е тая работа, какъв пророк. Вместо да кажа, има някакъв такива подаръци и такова послание и такъв опит за услуга спрямо един високопоставен служител, могъл веднага да нареди да му кажат къде да търси такъв пророк. Не. Той също си има своя философия в живота. И той не допуска варианти. Той казва, това е хитър ход. Те са сключили примирие, тъй като през цялото време, докато Елисей извършва пророческа дейност, непрекъснато се водят войни. И то много често на няколко фронта. Или Израел и Юда воюват помежду си, или Сирия воюва с едната от тях, или пък се прегрупират 2 към 1. Но понякога има и мирно време. И ето царя се радва на мирно време. И изведнъж молба, и той каза, къв съм аз да лекувам прокажени хора? Това е хитрост, това е опит да се предизвика политически проблем и да ни обявят война. И така царят, като прочете писмото, раздра дрехите си и извика, Бог ли съм аз, за да омъртвявам и да съживявам, че праща до мене да изцеря човека от проказата му? И така моля, разсъдете и вижте как търси повод за скарване с мен. И това се разчува. И редно би било някой от слугите да каже, чакай, да не би той да говори за Елисей. Не знам какви са причините тези слуги да не смеят да съобщят името Елисей на царя, или пък Елисей не е бил толкова тачен и от самите слуги, но така или иначе те са изнесли тази информация от двореца и тя по древният интернет е плъзнала навсякъде и стига до кръщата на пророк. Елисей, като чува това, като вижда, че на практика царя се готви за война, той предприема инициатива и се намесва. Като казва, нека да дойде при мен. Аз съм този човек. Царят се съгласява. А тук би го похвалил. Защото ние много трудно се отказваме от собствените си мнения. Особено когато пък са свързани с живота ти, не е просто някаква хипотеза. Дали земята е каква беше? Плоска или сферична. Добре, може да се надпираме, но след това ще си отидем. Това не засяга толкова живота ни. Обаче тук това е човек, който трябва да вземе решение, да подготви войската за предстояща битка. Въпреки, че не е добър пример за следване този цар, но човека не може да бъде само черен или само бял. Тук аз посочвам някои добри моменти в неговия живот. Той решава да проследи и другата възможност, алтернативата. Може пък наистина да става дума за Елисей, колкото и така невероятно да му се вижда това. Но бих упрекнал и народа. Защото, хайде царя, има си своята политика, има си своят егоизъм. А какво прави народа по това време? Защо пък той не отива и не иска от пророка изцеление за такива болни от проказа? И те са се затворили в къщите. Все едно гледат филм. Искат да видят какво ще стане. Затова няма изцеление сред тях.
И ние четем, че всеки път, когато някой се е обърнал към Елисей, не си отишъл без отговор на неговата молба. И това е записано. Но това съвсем не означава, че всички ще тръгнат и ще повярват. Имат си някакви съображения и си стоят пасивни. Те по никакъв начин не съдействат царя да промени мнението си. Така че и те имат вина за това. И всъщност, ако не е била интервенцията на Елисей, е щяло да пламне съвсем излишна война. И щяло да стане от нищо нещо. Пророкът казва, че ще посрещне Нееман, и ето Нееман е тръгнал. И като е тръгнал, 9 стих, и Нееман дойде с конете и колесниците си и застана пред вратата на Елисеевата къща. Елисей прати до него човек да каже: иди, окъпи се 7 пъти в Йордан и ще се обнови плътта ти и ще се очистиш. Абсолютно студен отговор. Дори пророка не иска никакъв контакт с този езичник. За мен това би било унижение. Когато съм участвал в разни конференции и най-вече когато съм организирал такива и съм ходил в различните институции, за да каня представители, първото нещо, което ми питат, когато е международна конференция, ще дойде ли представител, примерно от европейска държава, който да е на моя ранг? Ако аз кажа, че ще дойде, веднага се изпраща представител на институцията, съответстващ на този ранг. Значи и до сега се спазва един протокол, когато високопоставен служител влезе в държава, той да бъде посрещнат по един по-тържествен начин. Докато тук не искат никакъв разговор с него, само казват: ето ти ръката, отиваш там и се окъпваш 7 пъти. И четем: а Нееман се разгневи и си отиде. Като казваш: ето аз мислих, че той непременно ще излезе при мен, ще застане и ще призове името на своя Бог. Ще положи ръката си върху мястото и така ще изцери прокажени. Какво разбираме? Ами имаме още 2 модела. Модел за посрещане и един изработен модел в мисленето на Нееман, как трябва да постъпи Божия пророк. И този пророк не постъпва така, както модела изисква. От тук следва, че не е пророк. Реките на Дамаск, Аван и Фарфар не струват ли повече от всички води на Израел? Не мога ли да се окъпя в тях и да се очистя? Затова той се обърна и си тръгна много разгневен. Той се е почувствал унижен. Пълна катастрофа, с която и да е представа. И тогава се намесват неговите слуги. А слугите му се приближиха и му казаха: татко наш. Ето една голяма удивителна слава тук. Нещо, което не е типично. Когато войник се обръща към по-високопоставен, да сте чували някъде да се обръща така: татко? Винаги с друг тип почит. Татко говори за нещо много близко. Това разкрива, че този началник е поддържал някакви много топли и много близки взаимоотношения със своите служители. И те са влезли в неговия проблем. Те искат да му помогнат. Сякаш
Това е техният баща, техният много близък човек. Ето нещо, което отличава Наеман. Той в обходата си с хората е топъл, сърдечен, близък, предразполага ги, така че те се обръщат към него по един най-мил начин. А това е голямо богатство, което има Наеман. И това пък предразполага служителите, които също не могат да се обяснят нито поведението на Елисей, нито това абсолютно студено посрещане, граничещо с унижението, все пак да дадат някаква алтернатива и да го подканят да направи тази крачка. Те нямат никакви аргументи защо се постъпва с тях по този начин. Нямат никакви аргументи, но казват: поне опитай, нищо не ти струва. И въпреки че е ядосан, въпреки че е обиден, Наеман показва едно второ много силно качество. Той се вслушва в тях, потиска обидата и решава да изпробва, да направи опит. Между другото, изискването да се къпе в река Йордан крие една друга перспектива, нещо, което навлиза в противоречие с установена практика. Според книгата "Царе и пророци", един коментар хубав, ви чета от Елън Уайт: гордият дух на Наеман се възпротиви на Елисеевият съвет. Споменатите от сирийския военачалник реки бяха изключително красиви и мнозина се тълпяха по бреговете на тези привлекателни потоци, за да се покланят на езическите си богове. Ритуалното къпане в река, ритуалното казвам, означава поклонение на друг бог. Следователно, в това той е видял едно посегателство към неговата собствена вяра. И това преглътва. За Наеман не би било унижение да се потопи в някой от тези реки, но да се излекува можеше само ако спази особените напътствия на пророка. Само доброволното послушание можеше да донесе желаният резултат. Само доброволното послушание. И слушвайки се, Наеман решава да опита. Тъй като тази история е привличала вниманието на много хора, бих искал да помислим за нея, гледайки кадрите на филм, посветен на пророк Елисей.
С какво Нееман е привлякал Божието внимание към себе си? Той е езичник, той е човек на дълга, на военното изкуство, но той е склонен да прояви смирение. Той е склонен да се вслуша. Той установява много топли взаимоотношения с своите войници и със своите слуги. Той е готов да преглътне обидата. Тези качества го определят като прокаженият, който получи възможността да бъде излекуван по чуден начин във времето на Елисей. И явно в такъв комплект те са липсвали на прокажените, които са живели в близост до пророк Елисей. И затова остава той единствен. Може би подобна е била ситуацията и с вдовиците по времето на Елия. Не знам. Но думите на Христос ни навяват на тази мисъл, че Божият народ във време на криза, а наистина времето на Елисей е време на войни и на религиозни реформи и на един вечен страх, бих казал. И абсолютна несигурност. Но ето че в това време могат да се развиват такъв тип добродетели и човек не само да се излекува, но да даде пример, който да вдъхновява и другите. Когато Христос дава за пример Нееман, аз правя и връзка с една молитва на пророк Данаил. 9 глава, когато пак в една усложнена ситуация той се обръща в молитва към Бога, в 4 стих казва така: „И се помолих на Господа, своя Бог, и изповядах и казах: О Господи, велики и страшни Боже, който пазиш завета и милостта си за онези, които те любят и пазят Твоите заповеди.“ Заветната връзка е връзка на обич и от едната, и от другата страна. Бог проявява обичта си със своята безкрайна милост и жертвоготовност. Човекът отговаря с послушание. И когато чета Божиите заповеди, да, на пръв прочит разбирам 10 Божии заповеди. Но когато прегледаме Библията, ще видим, че много често библейските примери стават примери в послушанието на някаква конкретна заповед, която изглеждала много странно. Например, Ноевият потоп. И абсолютно нелогично, ако си повярвал, че ще дойде една такава катастрофа, ти да можеш да се спасиш с някаква постройка, каквато и да е тя. Може ли нещо да устои срещу природните стихии? Няма как да стане, щом това ще е глобално явление, ще обхване целия свят. Но Ной го прави противно на собствената си логика. И в това той дава пример за послушание. Когато в Йоан 11 глава 39 и 40 стих ни се описва Христос застанал пред гроба на Лазар, казва на Марта: „Махнете камъка“. И какво отговори Марта? Марта, сестрата на умрелия, му казва: „Господи, смърти вече, защото от 4 дни е мъртъв.“ Ами нейният отговор е и практичен, и логичен. А
бих казал, с какво тя ще помогне на съживяването на мъртвия, ако организира отместването на камък? С какво може да помогне? В това ли се състои голямото човешко усилие? Не. Тя с нищо не може да помогне. Но преди всичко, с този акт ще изяви доверието си в Христос. Ще разкрие заветната връзка. И върху това, което тя прави, Исус надгражда чудото, делото, великото. На Нееман трябва да влезе в някаква река и да се окъпе 7 пъти. И никак не е лесно, влизаш, излизаш, никаква промяна. Втори път, никаква промяна. Абсолютно обезсърчително. Но го правиш до 7, защото пророк е казал 7. И чудото става. Ето това е заветната връзка. Тя не е трупане на някакви дела. Тя е проява на обичта, която имаш в сърцето си. Понякога дори неосъзната. Нееман не е осъзнавал, че той всъщност е обичал Бога. Той някакви свои предчувствия покрай идолопоклонството е улавял присъствието на такава сила. Вероятно. Но Господ му осветли пътя, даде му чудо и той се нарежда сред редиците на Божиите последователи. Така и в едни такива объркани ситуации винаги Господ дава шанс да се прояви нашата вяра в малките неща. Те понякога стават велики. А това, което изброих, е все малко. Да се окъпеш 7 пъти в една река, подвиг ли е? Що е? Да организираш отместването на един камък, какво е? Не, кой знае какво усилие. Но говори много. Говори за обичта ти, за доверието ти. Използвам случая в края на проповедта да предам поздрав от отделение на COVID-19. Град Плевен. В момента там са наши братя. Начало с старейшината. Любомир Георгиев. И неговият приятел и до някъде роднина Тодор Маджаров. Всичко се разви бързо. И те постъпват в отделението. Любчо е на 45 години, Тодор е на 47 години. Но Тодор е по-лекия случай. Любчо не може да говори, няма въздух, ако няма респиратор, умира. Критичната нощ беше четвъртък срещу петък. Това, което ви предавам, го предавам от пряка връзка с тях. Бях много изненадан. Църква Буколък е оплашена и затворена. Защото се оказа, че още двама също са положителни. Но те двамата в момента карат сериозно болестта. Сега са по-добре. Всъщност, първият разговор, който можах да проведа с старейшината, беше в петък. И от него разбирам някои неща, които според мен мога спокойно да ги включа в проповедта, като заключение. Ето какво е направил той. Ще го разкажа, защото имам преки впечатления от неговия дом. Бил съм на гости там. Познавам и съпругата му,
и роднините му, майка му. Той казва, че вероятно се е заразил тук от София. Работил е на строеж. Ако си спомняте, по едно време беше изнесена информация, че има заразени хора в София от някакъв строеж. Той предполага, не е сигурно. Но кое е важното? Той е усетил нещо така, че не е много разположен. Няма кашлица, няма нищо, кой знае какво. Просто не е разположен. Но казва, може да е някаква истинка, ама може да е опасно заболяване. Затова се себе изолирал. Първа стъпка. Цяла седмица е бил затворен в стаята, не е допускал близките, носили са му храна, взимал е лекарства, най-обикновени за простуда и се е чувствал добре. Но той стои, защото казват, ето, слушане в малките неща. 2 седмици. И както при него, първия ден няма и помен от истинката. Втория ден още по-добре. Но той си стои в стаята. Идва 8-я, 9-я ден. И из един път това, което еде, му горчи. Ма каквото и да опита, горчиво му. Не може да го еде. Решава да се обърне към медицинските власти, защото се усъмнил в тези промени, тъй като забелязал, че освен, че му горчи, почва често да се изпотява. И когато го преглежда наша лекарка от Плевен, както и неговият приятел, и роднина, и брат, тя, виждайки какво представляват техните бели дробове, казва, много сте ми скъпи, за да ви пусна. Искам да сте живи и здрави, вие сте млади, но ако не вземете мерки, може да страдате цял живот. А можете да си отидете и по-рано. Те слушат каквото тя им казва, взимат ги, правят пробите, оказват се положителни и докато тече този процес, Любчо рухва. Висока температура, кашлица и задух. Няма въздух. Няма въздух. Това, което казвам, може би ще го споделят немалко хора, но за мен е важно. За мен е важно. Как човек се доверява и показва послушание. Така той не заразява близките. И майка му е здрава, и баща му е здрав. Той като старейшина даде пример. Приятеля му казва, аз малко гледах леко. И особено като вдигнаха мерките, почнахме така, както си беше преди. Знай, казва, страшно е. Имате поздрави в църквата. Казал съм, че ще се молим за тях и така ще завършим. Ако ние спазваме малките неща, това не е гаранция, че няма да се разболе. Може да се разболе. Но ние сме си изпълнили нашата част. Това е едното. И второто. Ние показваме доверие и смирение. Ако пък бъркаме, защото може да бърка,
Може тези, които искат да ни спасят, в незнанието си да ни подвеждат. Може и това се случва. Тогава Господ се намесва. Нашата църква дни наред даваше много силен пример за целия български народ. Какво значи дълг? Какво значи послушание и внимание? Знаете ли кого визирам аз? Нашата сестра Таня Димитрова. Тя е в рискова група. Специално имахме урок с нея записан, но чак септември ще го гледат. Поканиха, защото тя прави в момента онова, което, да кажем, италианските пастори и свещеници правят в Италия. Отива на втора линия. Не пускат в военната болница от страх, че ще загине. Когато дъщеря й научава, плаче и казва: майко, искам те. Не мога да преживея втори път онова. Тя отива, но тя изпазва малките неща. И е здрава. И трябва да се молим за нея. Според мен това е верният път. Защото има много неизвестности това заболяване. И аз вярвам, че дори в послушанието си да допускаме грешки, понеже сме подведени, нали за това има Бог? Нали за това Той ще се намеси? Както се е намесил в случая с нашите брати. И вероятно сега ще бъдат спасени и други, които са хванати в по-ранен стадий. 3-4 антибиотика им дават. А колко банки са наляли, вика, не мога да ти кажа. От сутрин до вечер. Те не са в някаква уязвима възраст. Това е най-силната възраст на мъжа и нямат предружащи заболявания. Ама страданието им хич не е малко. Хич не е малко. И тук, както въведох практика от доста време, да изразявам благодарност, макар и задочно, макар и за хора, които не познавам. Братята казаха: такова уважение, оказано от лекари, направо казваме, нямаме думи. Те не само ни лекуват, но така ни уважават, че направо казва сме благодарни и нямам други думи. И хубаво се помолим за тези безименни лекари в Плевен, които не само лекуват, но имат и едно човешко отношение, и то спрямо роми. Те са много впечатлени от това. Затова това е време, когато има размирие, има сътресение, има и страдание. Към свидетелството, което беше дадено миналата събота, когато представихме някои неща, които пастор Едуард Кишишан сподели, защото и той мина през този огън. Сега прибавя ви това свидетелство на други двама, старейшината и неговия приятел от Буколък, за да подчертая едно единствено нещо. В 1 Коринтяни 3 глава 11 до 13 стих. Защото никой не може да положи друга основа, освен тази, която е положена, която е Исус Христос. И ако някой гради на тази основа, злато, сребро, скъпоценни камъни, дърва, сено, слама, на всеки го делото ще стане явно какво е. Защото денят ще го изяви, понеже в огън се открива и огънят ще изпита какво е делото на всеки. Не вярвам някой от нас с пълна убеденост да каже, че откакто е повярвал, е градил само сребро, злато. Вкарнали сме и в живота си и плява, и слама, и какво ли не. Поне аз това съм го правил. Тези мигове на сътресение действат отрезвяващо и огъня гори не метала,
гори това, което е вкарано и не му е там мястото. Ако това е процес, който витае в нас, ние излизаме по-качествени в тази ситуация и излизаме победители. Именно така виждаме изпълнението в Откровение 3 глава 18 стих. То съветвам ти да си купиш от мен злато, пречистено през огън. С този стих завърших миналата събота. Смятам, че е хубаво да завърши и тая. Гледайте златото, купувайте го, съчувствайте на хората и всичко това ще ни се върне, както и на Нееман. Доброто отношение му се върна в критичният момент и то в голяма сила, с голяма пълнота и реши един съдбоносен момент в неговия живот, съдбоносен проблем. Господ да ви благослови и нека, имайки предвид историята на Нееман, да развиваме тези 4-5 качества, с които той блести и Господ ще ни помогне. Амин.